албума, част от мен си е част от мен. Всички песни в албума са създадени с много любов, много обич от мен, много дълго чакан проект, който вече е осъществен. Концертът тук в Античния театър също е една мечта, която вече се сбъдна. Ами, част от мен, това е първият албум, който правя така изцяло аз. Част от мен, той наистина стана част от мен. Той ми отне и повече време, отне ми и повече усилия и научих нови неща. И така, част от мен се стана част от мен. После на по-късен етап вече в репетиционния процес и когато се събирахме с колегите да го правим като концертна версия, тогава вече стана така, смея да твърдя, част от нас, от всички. Защото всеки, нали, вложи в него по-малко от себе си и така стана част от мен, стана част от нас. Това е първият албум и на Ива. Явно отдавна е искала да се го направи. И тя вложи старания, вложи усилия, вложи труд. И най-голямата част от албума всъщност е част от нея. То си е нейно. Нали, аз и го обличам в дреха, но ядрото на албума, пеенето, песните, автентичното, то си е нейно. То се извира от нея, от рода и от... Той е наследствено. Тя го е наследила и таланта си, и съответно явно и другите си качества. И така, част от нея, част от мен, част от всички нас. И дано да се хареса на повече хора, дано да го видят или да го чуят, да го оценят. Дано. Аранжиментите на всички песни в албума са направени от Александър Тодоров. И не само, и двата сингъла, които тази вечер ще чуе публиката тук също, са негови аранжиментите. С него се работи лесно, тъй като ние преди всичко сме приятели. Александър Тодоров е една вселена от музика, от емоции, които влага в аранжиментите и това се личи. Това все още има какво да покаже на слушателите. Пожелавам си... Просто пожелавам още много албуми, още много концерти, не само тук, в цялата страна, защо не и в чужбина. Пожелавам и на Александър Тодоров много успехи, както общи, така и негови. И така, част от мен си е, част от мен. Thank you.
Когато мрачно е, когато слънце грее, когато търси се душата, надеждата е таз, която зрънце ще посее, а музиката дава, ражда и живее. Дами и господа, Ива Гидикова. Пазарджик. Виждам много познати лица тази вечер.
От мое име, от името на Александър, от името на всички мои колеги по тази вечер, ви приветстваме с добре дошли. Благодарим ви, че сте тук, въпреки капризите на времето. Някои се бяха поплашили, но както виждате, Твореца ни изпрати хубаво време, така че да се направим един хубав концерт за всички вас. Първата песен, която чухте, беше от село Смилец. Това е селото на баба ми по майчина линия. А пък аз съм облагодетелствана, тъй като тя след като е преместена като млада учителка в Мало Конаре, там се запознава с дядо ми и аз съответно уча песни от Мало Конаре и от Смилец. Така че съм много щастлива, че мога да изпълнявам песни и от двата края. Тази тайна на гости от Смилец. Втората песен, с която ще започнем, та всъщност ще бъде китка. Това са... Отново започваме с две песни от Смилец. Александър, може да кажа нещо повече за тях? Ами, много малко хора се замислят, че тия средногорските, балканските села също са кутилово, всякакви хайдути, такива разни хорица, които са се грижили за доброто, за правдата. И нали, там, където има и хайдути, там има и овчари, съответно. И те са свирили на ето такива примитивни днешно време инструменти, които пък се носят техния чар. Макар и за малко да се чуят, пак си имат техния колорит и тяхното място в нашия фолклор. Приятно слушане за сега. Вой, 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 вой,
протанцува тук отпред. Благодарим. По вашите аплодисменти разбираме, че песните ви харесват и аранжиментите също. Тук е момента да го кажа сега. В едно такова нещо човек никога не може да бъде сам. Искам да благодаря на Александър Тодоров вашите аплодисменти за него, тъй като това е автор на всички аранжименти в албума ми. На двата сингъла, които ще чуете тази вечер и на още ни три песни изненада. Освен това, това аранжори на цялата ми концертна програма, което е много труд и много обем нещо. Всички колеги музиканти го знаят това нещо. Разбира се, на моите прекрасни колеги, нека ви ги представя сега. Борислав Гълъбов, Иван Георгиев, нашия млад талант, Живко Иванов, Владимир Петков, Ивелин Божанов, Явор Куманов, който вече представихме, и моите изключително талантливи колежки Таня Стоева, Маринела Рангелова и Цонка Димитрова. Всички те много се постараха, постарахме се заедно, разбира се, да се получи нещо много хубаво, което тази вечер споделяме с всички вас. Идва ред на следващата песен. Тя се казва Абре Суене, една много хубава ръченица. Тя вече е от село Мало Конаре. Ако има тук представители, поздрав за всички вас, нека бъде тя.
направя на моите виртуозни колеги. Скъпи гости, мили приятели, в албума ми, освен красиви пазарджишки песни, има и авторски песни, които така съм със създател, мога да кажа, тъй като аз смятам, че всеки един творец, било то художник, певец, какъв е да било то, той рисува, примерно, или пее, но просто той е един проводник. Отгоре твореца решава какъв точно текст да спусне, каква картина да се нарисува, каква мелодия да се извие. И така с огромна радост ще ви представя една от моите любови в тази песен. Това е една авторска песен на фолклорна основа от Кранжевската фолклорна област, която се казва Манда Билис Бирашен. Надявам се да ви харесва. Thank you.
песни. Надявам се да са ви харесали двете, разбира се. И Манда ви разбираше и Мама Станчица. Благодарим. Идва ред на една много хубава песен. Айде, Саше. Тя е от известната песен, всъщност. Популярна е. Но само Пазарчишкия край или пък само от познавачите, от любителите, от хората, които следят, няма такава масова популярност. Това се дължи първо, да, че тя е по-сложен размер, по-сложно за проявление и за не, не тренирам, да не наслушам около хво, е малко по-трудно на пръв поръчит да се ориентира. Другото, за което се пее в тази песен, много интересно е името на главния герой, Вълко. Като тук трябва да споменем, че традицията за кръщаване на хора с имена на животни, или поне как имена на животни, това е чисто тракийски наш патент. Много отдавна българите така се кръщават децата. Примерите не са само Вълко, разбира се. Като пък тази традиция е занесена и, и извън нашите предели. Всеки се сеща за Лъва от Винчи, Леонардо, нали? Сещате. Примерно, примерно казвам, да не спорим, да не ставим празга. И... и нека да го извикаме той Вълко. Че нали ти рекло, че нали.
Благодаря. И продължаваме да отлежаваме разделите. Това беше 7.11. Това е 2 пъти 7.11. Така, то тук освен колеги има и други хора, които много не разбраха какво им каза. Тупайте по колято, с това като не обръзваме. Тази песен, която следва също от района на Смилец. Така че поздрави за всички представители, разбира се за всички. Смилец се оказва на една разорана фолклорна целина. Песни на фолклорна основа. Този път е от Родопската фолклорна област или една малко специална част. Саше? Това е от края на Родопите и началото на всичко останало. Нали, планината с душа, от душата тръгва всичко останало. Тук отново въведението ще бъде от Иван, нашия колега, който освен като бургазлия пренася от автентичното сведение към новите техники в гайдата. И сега ще чуем от него едно такова автентично въведение, което е точно от този ритъм, от който от душата се отделя тялото, почва нататък всичко. Всичко е нататък след гайдата, но гайдата тръгва след гайдата. Мама!
Thank you.
Thank you.
ще завършим с още една от авторските ми песни. Тя е от Тракийската фолклорна област, казва се Иван на добра думаше. Ако искате за загрявка да се стоплите малко, може да си поиграете едно кръшно право хората вдолу.
Благодаря ви, благодаря ви още веднъж. Много въпреки студеното време, останахте до края на нашия концерт. Благодаря на всички, които не се отказаха от това, че даваха да вали дъжд. Благодаря ви още веднъж. Още веднъж бурни аплодисменти за моите прекрасни колеги и колежки. Обичаме ви и до нови срещи. Надяваме се пак да дойдем тук с повече публика, разбира се. Да е по-хубаво времето.